Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе! Благодарим и Ти, че във вчерашния ден ние празнуваме Твоята смърт и Ти умря за нас, за да можем и ние да живееме. Ти слезна в Ада днешния ден, за да изведеш оттам Авраам и Ева, които се грешиха, и всички техни потомци, които се грешиха по времето на Ной. И ние чакаме тази вечер, ще си спомним за Твоето славно възкресение, Ти, който победи смъртта и с Твоята смърт победи смъртта и победи Сатана, за да можем и ние грешните човеци, които вярваме в Тебе, да наследим вечен живот, да бъдем освободени от робството на смъртта и да живееме заедно с Тебе и с всички Твои свети, там, където си Ти. Затова ни помогни, Господи, тази вечер с пълна сериозност да си спомним за Твоята смърт, а и за Твоето възкресение. Помогни на нито един от нас да не погледне с пренебрежение на тия служби, които стават по целия свят, във всички църкви и деноминации, за да не попадне под проклятие. Защото ето обаждат се брати и сестри, които са погледнали с пренебрежение на Господна трапеза, погледнали с пренебрежение на Богослужение Православната църква, погледнали с пренебрежение в Богослужение в Евангелска църква и са пострадали. Затова ние те молиме, като имаме предвид тия техни свидетелства, да ни помогне с пълна сериозност да стоим пред Теб, да слушаме Твоето Слово и да го приемаме като Слово на живия Бог. Амин. Отправено към човеците и лично към нас. Не на човеци, а на Бог. Чрез човеците това Слово е дошло до нас. Затова ни помогни, Господи, да помним пред кого стоим, къде се намирам. И затова те молим и това място да го осветиш, да го очистиш. Господи, ето отново Ти ми припомня, че има хора, които идват тук, за да се присмиват, да гледат с ирония и те не знаят какво ги чака. Ние те молим и тези хора да бъдат докарани до спасително покаяни. Да се опомнят, да се осъзнаят, за да не горят във вечния огън. Смили се над нас и благослови ни сега. Бъди с нас и между нас. Защото много желателно е на всеки един от нас Твоето присъствие, Твоето докосване, както има една песен «Някой ме докосна». И ние знаеме, че този някой си Ти, Душе Святи, и затова те молиме да ни докосваш и да ни изпълнаш със силата си. Алилуя! И да ни помилваш и да ни простиш всичко, каквото сме Ти съгрешили през миналата година и през всичките години на нашия живот, да ни очистиш от всяка неправда. Господи, да ни подготвиш, защото вярваме, че Ти възкръсна, за да ни оправдаеш. За да застанеш пред съда за нашето оправдание. Благодарим и Ти за Твоето възкресение. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Братья, родные, все Бога,
Oh,
Когато си съмна, всички първосвещеници и старей народни направиха съвещание против Исуса, за да го убият. И като го вързаха, отведоха го в преторията на управителя Понтия Пилата. Тогава Юда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на първосвещениците и стареите, като каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те му рекоха: що ни е грижа, ти му мисли. И като захвърли сребърниците в храма, и излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха: не бива да се тура църковния ковчег, защото са цена на кръв. И като направиха съвещание, купиха с тях гранчаровата нива, за да погребват странниците. Затова и до днес тая нива се нарича кръвна нива. Тогава се сбъдна реченото чрез пророк Еремия, който казва: и взека 30-те сребърника цената на оценения, когато оцениха синовете Израилеви.
и дадоха ги за гранчаровата нива, както ми заповяда Господ. Исус се изправи пред управителят и управителят го попита и рече, «Ти ли си юдейският цар?» А Исус му отговори, «Ти казваш». И когато го обвиняваха първосвещениците и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат, «Не чуваш ти за колко работи свидетелства против тебе?» И не му отговори нито на една дума, тъй че управителят се чудеше твърде много. И на празника управителят имаше обичай да пуска на народа един затворник, когато биха поискали. Тогава от тях имаше един прочут затворник на име Варава. И тъй, когато бяха събрани, Пилат им рече, «Кого искате да ви пусна? Варава ли или Исуса, наречен Христос?» Защото знаеше, че го бяха предали от завист. Между това, когато той седеше на съдийския престол, жена му прати да му кажат, «Не прави нищо на този праведник, защото днес насане много пострадах за него». Но първосвещениците и стареите натумаха народа да изпроси Варава, а Исуса да погуби. Тогава управителят ги попита, «Кого от двамата искате да ви пусна?» Те отговориха Варава. Пилат им каза, «А какво да сторя с Исуса, наричан Христос?» Казват му всички, «Да бъде разпнат!» Управителят рече, «Та какво зло е сторил?» Но те още по-силно захрещаха и казваха да бъде разпнат. Пилат като видя, че нищо не помага, а се усилва смутнята, взе водата, уми ръце пред народа и рече, «Невинен съм за кръвта на този праведник, вие му мислете!» И целият народ отговори и рече, «Кръвта му! Нека бъде върху нас и върху чадата ни». Тогава им пусна Варава, а Исуса бичува и го предаде на разпятие. След това войниците управители взеха Исуса в преторията, събраха срещу него цялата чета войници и като го съблякоха, облякаха му багреница. Изплетоха венец от търни, наложиха му го на главата и му дадоха дясната ръка тръст и като застанаха пред него на колене, пресмиваха му се и думаха, «Радвай се, царю юдейски!» И след като го заплюха, взеха тръстика и го биеха по главата. И след като му се напресмяха, съблякаха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. И като излизаха, срещнаха един киренеец на име Симон, него накараха да носи кръста. И като стигнаха на мястото, наречено Голгота, което значи лобно място, дадаха му да пие оцет смесен с жлъчка, но той коси и не иска да пие. А след като го разпнаха, разделиха, дрехите му хвърлиха жребие, за да се изпълни реченото от пророка, разделиха дрехите му, помежду си за облеклото ми хвърлиха жребие и седнаха, та го пазаха там. И тураха над главата му надпис, който показваше вината. Този е Исус, царът юдейски. Тогава бидоха разпнати с него двама разбойници, единият от дясно, а другият от ляво. А минувачите го хулеха, като клатеха глава и думаха, ти, който разрушаваш храма и в три дни го съзижда, спаси себе си, ако си син Божий, слез от кръста. Също и първосвещениците, заедно с книжиците и стареите и фарисеите,
Се присмиваха и думаха. Други спаси, а себе си не може да спаси. Ако той е цар юдейски, нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него. Надяваше се на Бога. Нека сега го избави, ако му угоден. Понеже бе казал, син Божий сън. Също го хулиха и разбойниците, растнати с него. А от шестия ден настана тъмнина по цялата земя до деветия час. А около деветия час Исус извика с висок глас, Или, Или, лама савахтани, си реч, Боже мой, Боже мой, защо си ми оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха, той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъба, натопи я с оцет и като я надяна на тръст, даваше му да пие. Другите пък думаха, чакай да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус като извика, пак с висок глас изпусна дух. И ето храмовата завеса се раздра на две. Отгоре надолу. И земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвореха, и много тела на починали светии възкръснах. И като излязоха из гробовите подир възкресението му, влязоха светият град и се явиха на мнозина. А стотникът и ония, които с него заедно пазаха Исуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се оплашиха и думаха, наистина Божий син бил той човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия и майката на Заведеевите синове. А когато се свечери, дойде един богат човек от Аримитея на име Йосиф, който също тъй беше ученик на Исуса. Той отиде при Пилата и поиска тялото Исусово. Тогава Пилат заповяда да предадат тялото. А Йоси като взе тялото, ви го в чиста плащаница и го положи в новия си гроб, който бе изсякал в скалата. И като превали камъка върху вратата гробни отиде си. А там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. На другия ден след петъка събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казаха, Господарю, помнихме си, че оня измамник още при живе бе казал подир три, дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гроба до третия ден, за да не ви учениците му да отидат нощем, да го откраднат и да кажат народу, възкръсна от мъртвите. И последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече, имате стража, идете, завърдете, както знаете. Те отидоха, да завърдиха гроба със стража и запечатиха камъка. Амин. Може да се. Ще си спомняме за осъждението, за мъките, за смъртта и за възкресението на нашия Господ Исус Христос. Трябваше това да се изпълни. Има едно песнопение, в което се казва Исус влезнал в ада, нахраниха го с жлъчка и оцет, за да извади Адам и Ева, които ядоха от забранения плод и чието потомци сме всички ние. Доброволно дойде да умре, да страда и всичко това трябваше да се изпълни. Имаше един нещастен човек,
който заради пари, заради 30 сребърника, отиде и предаде своя учител. Той може би си мислеше, че те ще го набият, ще го пуснат, но когато видя всичко това, разкая се, съжаляваше, че е предал невинна кръв. И затова ние сме казвали, че такива пари не трябва да се внасят в църковната каса. Пари за предателства, за доноси. Такива пари да не влизат в църковната каса. И ето те направиха така, че купиха една нива, където да погребават странниците. Свещениците и фарисеите знаеха, че според Мойсеевия закон много голям грях е да осъдиш невинен човек, както и да оправдаваш виновен. И някъде е писано, че такива, които осъждат невинни човеци и оправдава виновни, са мерзост и гнусота пред Господ. Да осъждат невинен човек. А вижте какво направиха. Надумаха народа да иска да пусне, Пилат да им пусне един престъпник, виновния, а невинния да го разпънат. Много често и ние взимаме страна и казваме, не, тоя разбойник трябва да го пуснем, защото той не е симпатичен, а оня праведника да пострада. Тук се отклонява малко за нашата дисциплина, има малко разстройване на дисциплината и едни хора негодуват, други негодуват пак срещу тях. И аз ги питам, какво да направим сега? Ако трябва мен да ме разпънете, разпънете ме, за да настане мир и спокойствие. Ако трябва да разпънеме брат Христо или Панчо или некои друг, да направим така, че да стане мир и разбирателство. Това, което Господ иска от нас е да си спомниме за тия страдания на Господ Исус Христос и да си дадем сметка, че тия страдания се отнасят не само за Петър Белев и за Количев или за Христо или за Стра Иванка или за некой друг. Те се отнасят за всички, които повярват в Господ Исус Христос. Но щеска слушах телевизията, Пловдивската телевизия, и там се молеха хората чудесно и казах: Господи, благослови българския православен народ. И така нататък. А инославния, какво да го прави, бе, братя? Инославния български народ, какво да го измете от България? Аз присъствах на интронизация, ли се казва, на патриарх Максим, тогава бех младеж. И тогава беше дошъл Вселенския патриарх. И той също се помоли Господ да благослови православният български народ, и между другото каза, запомнял съм го, днес ваше святейщество, всемогъщия Бог ми поставя на кормилото на един кораб, който се казва България. И много е важно на къде ще водите този кораб. Дали ще стигне България до спасителния бряг, или ще се разбие в подводни скали. Но след това се моли някакъв друг архиерей. Пак от чужбина превеждаха му, не знам какъв беше, арменец ли, грузинец ли, защото беха дошли много гости на това събрание. И аз съм запомнил тия думи. Всемогъщи Боже, благослови православния и инославния български народ със здраве и със всякакви благословения.
Запомнял съм го. Как този човек се сети да благослови и другите българи? Само православните да бъдат благословени. Само педесатните да бъдат благословени. Само католиците. Не може бе, брате. Бог благославя. Исус е омраза католици. Омраза сега. Чувам ги там, че говорят. Имало около най-много 50-100 хиляди католици в България. Нали, малко са 100 хиляди. Кога да ги правим? Имало около 100 хиляди протестанти. Е, малко ли са? Малко ли са 100 хиляди? И така, нека на този ден, когато Исус е умрал, да знаем, че Той е умрал за всички. За всички. И за православни, и за католици, и за протестанти. Пилат разпитваше Исус, но Исус не му отговори. Защото всички ти обвинения беха фалшиви. И когато има фалшиви обвинения срещу мен и срещу други хора, добре е и ние да не отговаряме на такива обвинения. И да не се оправдаваме. И да постъпваме като Исус. Дори ако пострадаме нещо, когато сме невинни, казва апостол Петър, какво трябва да правим? Когато пострадаме, когато сме невинни, не когато сме виновни. Въздайте слава на Бога за такава участ, за такава участ, че сте пострадали невинни. Защото нашият Бог знае всичко. Той знае. Защото ако пострадаме невинни от нашето страдание, ще видят някой и ще се обърнат и спасат души. Пилат много добре знаеше, че книжниците и фарисеите беха предали Исус от завист. От завист! Защо? Ами защото те не можеха да възкресяват мъртви. Нали, те беха представители на Бога, служители на Бога, но не можеха да възкресяват. А Той възкресяваше. Дъщерята на Яир, сина на най-ската вдовица, Лазар от 4 дни в гроба. Кой можеше да стори това, освен Божия син? По-късно тая власт той даде на апостолите и ние знаем за възкресението от писанието на Тавита, за която апостол Петър се помоли и тя беше възкресена. Пак казвам, някои хора негодуват, те не са били възкресени, те са били оживени, обаче Библията казва, че са възкресени. Че са възкресени и върнати са от смърт в живот. А това, че не са възкресени в прославено тяло, това е отделен въпрос. Но възкръсване означава човек, който е мъртъв, да оживее. Подиграваха му се, биеха го с тръст по главата, запълваха го, сложиха му търнен венец на главата, радвай се, цар Юдейски. И така, ако ние сме истински християни, и с нашите се подиграват, и на наши ни правят номера, и на наши ни правят номера, и наши ни хулят, и над. Защото Исус казва, горко ви, ако всички човеци говорят добро за вас. Защото така говореха за лъже пророците, които беха преди вас. Горко ви. Затова ако някой ви хули за Христово име, въздайте слава на Бога. Въздайте слава на Бога. Блажени сте, ако ви хулят заради Христовото име. Блажени сте, защото голяма е вашата награда на небесата. Ако ви хулят за Господно име и ако ви обвиняват лъжливо, нас са ни обвинявали с брат Димитър,
че сме американски шпиони. Англо-американски шпиони. Викам, аз не познавам нито един американец, нито един англичанин. Какъв шпиони? Ами ние ще те запознаваме с некои американец. Един ден, като слизах по стълбите на църката Бачо Киро, един от присъстващите ме посочи там и каза, той, дето слиза по стълбите, е болшевишки агент. Комунистическо куче. Намери си там един брат Трайчо, казва, затваряй си устата. И тази нощ сънувах, т.е. вчера беше, че съм на една поляна с брат Патриков и нещо говориме и се разправяме и идва една жена и започва да ни се присмива и да говори нещо срещу нас с ирония, така и с подигравка. Присмива ни се. Ами да ни се присмива, това е нейна работа. Но там, до тая поляна, имаше една сграда, която имаше две врати. Сградата беше такава, тук имаше една врата и тук имаше друга врата. И тая жена, която ни се напресмива, дойде в тая сграда и застана тук пред тая врата. А от тая врата излезна един лъв, грамаден колкото нейната височина. Само, че той лъв беше с нескъфява грива, а на квадратчета черно и бял. Черно и бял. Какво означава този сън? Лъва сграбчи тая жена и я направи на кайма. Това означава, че между нас черно-бяло е символ на окултизъм. Окултистите, черното е символ на тайственост. Как там окултистите казват, нали, че те работят в... Между нас има жена, която се занимава с окултизъм и ни се присмива. Искам Господ я предупреждава да се опомни. Да се свести. Да се свести, защото рекаш ли лъб ще я разкъса. Точно там, където тя се надява да отиде и точно там, където се надява, че ще я поздравят за подигравката на мен и на брат Патриков, нали, точно там ще й бъде гибелта. Така че не се притеснявайте и с нашите ни колят, че ни подиграват, ще ни се присмиват, но ние трябва да се радваме за такава участ. И този народ, който видя и знаеше, нали, миния път стана дума за това, че тия, които беха на възкресението на Лазар, нали, някои от тях повярваха, обърнаха се, спасиха се. И аз не вярвам, че точно те са отишли да викат разпни го. Но народа, който го посрещаше и викаше Осанна на цветница, след това беше подмамен от народа и този народ викаше същия разпни го, разпни го. Затова не е наша, не е мястото на християните, да ходим там по митингите и да викаме разпни той, разпни оня. Разпни оня. Аз съм свидетел на тия хора, които... Аз бех на село и сестра Райна ми се обади по телефона, брат Петре, знаеш ти каква голема... голем митинг от Плиска до Орлов мост и народа вика, искаме си царя. Къде си? Викам, на село съм. Защо те нема тука? Ама викам, защото аз искам, аз имам друг цар. Царя на царете и Господ на господарите. Тия царе заслужават уважение. Нали? Ако са държавници и са глава на държава. Но знаем от Библията, че Израел съгреши,
когато каза, искам цар, искаме цар. И нашия род също вика, вика и после вика, не го искам. Не го искам. Това е народа, да не бидаме и ние такива, искаме го, не го искам. И тук, нали, нема много да говоря, вие знаете това слово, от много пъти сме говорили, но искам да отговоря на всички ония, които нямало никъде Библията да пишело, че майката на Яков и Йосия е друга жена. Нямало го. Ама е тук го пише. Как сте го прескачали, доктори, професори, кандидати на богословските науки, които сте написали там тия книги, в които казвате, че няма такова нещо. А между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я тука. И другите евангелисти също говорят. Кой той е Яков и Йосия? И тия, за които евреите казваха, не е ли между нас? Не са ли му братята Яков и Йосия, Симеон и Юда? Не са ли му братята? Ето ги майката. Ето е майката на тия братя. И попадат под анатема тия човеци. И се препират и ми се обаждат, ти нищо не разбираш. Добре, не разбирам. Не разбирам, ама вие като разбирате, защо? Запечатайте се го, запомнете го. 27 глава от Матея, 56 стих и разсъждавайте. И то 56 стих го има и в другите евангелия. И в другите евангелия, и в Марка, и в Лука, и като искате, ще го намерите. И пак повтарам и питам тия, които проповядват за братята на Исус. Защо Исус каза на майка си, като и посочи апостол Йоан, ето син ти. Тя нали имаш още 4 синове? Ето син ти. А на него каза, ето майка ти. Ако Яков, Йосия и Симон беха нали, нейни синове, и както по-натам знаем от Деяния на апостоли, че те са, Яков е бил епископ на Цареградската църква, на Йерусалимската църква и другите. Щеше ли Исус да каже, ето майка ти на Йоан? Нали щеше да обиди братята си? Нали щеше да нарани братята и сестрите? Но имам още един въпрос към тия, които проповядват тая ерес. Защото там евреите питат, а сестрите му всичките не са ли между нас? Как се казват сестрите на Исус? Как се казват? Нали? Тук пише за Мария Магдалина, за Мария, сестрата на Лазар, за Марта, за други, за всеки друг персонаж, който има тук, се казва имената. Пише имената. А може ли имената на сестрите на Господ Исус Христос да ги няма никъде? Защо ги няма? Защото ги няма, защото не има сестри. Защото не има сестри. Това е причината. А те са мои търви на това на майка му и някакви други роднини. И тоя въпрос ме го разгледали. И така подадоха му Смирна и чел съм некъде, че евреите се справили от Смирна, Елое и Жлъчка специално питие, което са го давали на разпънатите на кръст и то ги опоявало. За да не ги все едно, както сега на болните, тежко болните, им бият инжекции, нали, за да не чувстват болките. Но Исус отказа да пие. Исус отказа да взима
нали, обезболяващ. Той искаше да плати цялата цена за моите и за вашите грехове. Той отказа да пие. И ние знаеме от Лука и от Марка, че един от разбойниците го хулеше, но другия му каза и от Бога ли не се страхуваш ти, който на същото си осъден. На същото си осъден, а този праведник нищо зло не е сторил. И се обърна към Исус и каза: спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в царството си. Какво означава това? Той твърдо вярва, че ще има второ, че Исус ще дойде втори път и ще има възкресение. За съжаление, има много богослови, които не вярват. Нема да цитираме един имена, много известен в България богослов. Брат Лазар го беше попитал, защото живее близко до там, до тех и той казал: вярвате ли, че ще има второ пришествие и Исус ще дойде? О, не, това не го вярвам. Това не го вярвам. Има много хора, които не вярват, че ще има възкресение. За съжаление, аз сънувах сън. Сънувах сън, че се намирам в ада. И ада представлява едни огромни помещения, където са натъпкани душите на хората. Те не са материални, а са като сенки и са надиплени там в тия огромни помещения, като панаирни палати, толкова грамадни панаирни палати. И в една от тия палати този, който ме водеше, ми обясняваше и казва: тук са натъпкани и чакат страшния съд човеци, които са завършили библейски училища, християнски семинари, богословски факултети, богословски академии, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Какво казва апостол Павел? Ако няма възкресение, какво тогава, какво казва? Помните ли? Празна е вярата ни. Ако няма възкресение, празна е вярата. Празна е и нашата проповед. Освен това, казва апостол Павел, освен това, ние се явяваме лъже свидетели Божии, че казваме, че Христос ще възкръсне. Ние ставаме лъже свидетели, ставаме лъже пророци и лъже учители. Но аз говоря за себе си. Абсолютно съм сигурен, че ще има второ възкресение. Че ще има, че Исус ще дойде. Че ще дойде със слава и сила голяма, със слава, за да съди живи и мъртви. И затова ние често повтаряме символа на вярата, за да не забравим тия неща. Защото има християни, които казват: абе, дали ще има възкресение, дали няма да има, не знам. Други пак, нали, окултисти, те вярват, нали, че умират. Човеците, духът отива при Бога, душата се преражда там в някакъв друг човек. Даже на небето имало опашка, някой имал видение, че на небето имало опашка, където са наредили умрелите и чакат да се преродат в някакви друг. Такава вяра не е за нас. Отричате и отвърдете подобни лъжи и измами. Исус извика: Или, или, лама савахтани,
което означава Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Ето, има един момент, когато Исус е бил оставен от всички, дори и от Неговия Небесен Отец. Има много хора, които са изоставени от родители, изоставени от мъже, от жени, от приятели, изоставени. Изоставени, наранени, а Той изоставен от всички. Само Петър вървеше след Него и макар, че три пъти се отрече, след това горко плака. Горко плака за това, което направи, като се отрече от Исус. И тогава човеците, като чуха това, или доколкото ми е известно, Ил, на еврейски Ил означава Бог, но тая дума не се употребява. Или, Ил. Тя не се употребява, тя винаги се членува. Защото евреите не я употребяват и затова казват Елохим, Ел. И затова те считат, че той вика Илия, защото Или съвпада с Илия. Че вика Илия, за да дойде да му помогне. И като взеха отново гъба, натопиха я с оцет, подаваха му да пие. Но той не пи. И така другите казваха, чакайте да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус, като извика с висок глас, предаде духа си на Господ. И тогава какво стана? Храмовата завеса се раздра отгоре надолу. Първосвещеник имаше право да влиза през храмовата завеса един път годината. Вързваха го за крака с въже, да не би Господ да го убие, когато влиза в Святая Светих. А ето храмовата завеса се раздра и входа към Святая Светих е свободен. Свободен е за мен, за вас, за всеки един от вас. Входа към Святая Светих е свободен. Исус отвори вратата. Исус отвори вратата, за да може който повярва и се кръсти, който повярва и се кръсти, да застане пред престола на благодата, да влезне в Святая Светих, да бъде в общение с този всемогъщ Бог, нашия Небесен Отец, който още от създаването на Адам и Ева желаеше неговото интимно желание да общува с Адам и Ева и с човеците, които са произлезнали от него. Но греха влезна в човека и Бог вече не можеше да общува. Защо не можеше да общува? Защото Той е свят Бог и Той е огън, който пояжда. И когато дойде преди такъв грешник, греха трябва да изгори. И като изгори, греха ще изгори и грешник. Или най-малко ще се разболее. И затова Бог ни щади. И затова Бог не иска да дойде да говори с нас, когато ние сме затънали в грех. Той иска ние да отидеме при Него, да си изповядаме греховете, да ни поръси с кръвта на Исус, да ни измие с кръвта на Исус и да може да говори с нас. И не случайно, много хора искат и се молят. Първо, Филип, учителю, покажи ни отца и доволно ни. Филипе, толкова време съм бил с вас, не ме ли си, не си ли ме видял? Който видял мене, видял е отца. Който видял Исус, видял е отца. Но Исус казва, на ония, които искат да видят
да видат Бога. Искам да видя Бога, за да повярвам. Нали? Има такива хора. Исус казва, че човек може да види Бог. Може. Има едно условие. Кое е условие? Чистите по сърце ще видят Бог. Очисти сърцето си и Бог ще ти се открива. Ама ако сърцето ти е затънало в кал, и ти викаш, искам да те види, и той като дойде и ще трябва да изгориш като факел. Защото не си даваме сметка. Нали, ние си мислим, че нали, за съжаление голяма част от нашия народ знае, че има Бог и той е дядо Господ, който се намира там някъде зад облаците. Така мислеше и Гагарин. И той летял там, не видял зад облаците нито Бог, нито престола Божия. И той си е мислил, че дядо Господ един старец седи там на един трон зад облаците и Гагарин не го видял. Бог е дух и истина. И ние не си даваме сметка, не си даваме сметка за величието на Бога. Господи, искам да те видя. И като го видиш, и трябва да изгориш. И така, жените, които му служаха, бяха там на Голгота, видяха неговата смърт. Дойде след това Йосиф от Ариметея, който беше също ученик на Исус и поиска тялото на Пилат. Тялото на Пилат. Пилат се очуди. Другите евангелисти съобщават, че са им прибили краката, а на него един от присъстващите войници, Лонгин, е пробол гърдите на Господ Исус Христос и оттам е бликнала кръв и вода. Дали и с нощи пяхме едни песнопения и от гърдите ти блисна очистителната кръв и вода, която излезна от гърдите на Исус. И ние си спомняме за тая кръв, когато се отслужва Господната трапеза. Йосиф, Пилат разреши да се вземе тялото. Йосиф го пови в плащаница и го положи в един гроб. На времето така се погребали в пещери, нали? И гробът бил зазидан с камъни. Там са присъствали Мария Магдалена и другата Мария, ето я, така наречената другата Мария, майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Това е другата Мария, за това, което еретиците приписват на майката на Исус. И тогава фарисеите и първосвещениците, водачите на Израел, се престараха. Те отидаха при Пилат и казаха: дай войници и стража да запечатим гроба, защото он измамник каза, че след три дни ще възкръсне. Вие разбирате ли, че тия хора знаят какво Исус е говорил? Те помнят какво Исус е говорил. И затова има хора, които си мислят, ето Словото Божие ще ме спаси. Тях спасява ли? Тях спасява ли ги тия думи на Исус? В третия ден ще възкръсне. Дай стража и печат да запечати ми. Имате стража? И те се престараха. Престараха се. Защо? Защото Господ ги накара да направят така. Защото ако не беха запечатали гроба, и ако нямаше римски войници да пазат, тогава спокойно можеше да кажат: ами нема го, защото учениците са го откраднали. А те запечатиха гроба, а да се отпечати римски печат, това е грях за смърт. А да заспи войник в римската армия, абсолютно сигурна смърт. Режат му главата, не може да заспи. Дори и днес в българската армия, ако някой заспи на пост, веднага отива в затвор. Веднага заминава за затвор, да заспи на пост. А те, ами докато, нали, войниците спали,
Они го учениците го открадна. И така престараха се, запечатиха гроба, одвалиха камъка, видяха къде е затворен, това видяха и Мария Магдалена, и другата Мария, и на другия ден, което ще си спомним в утрешния ден, отидаха да потърсят, за да го помажат с миро, но Исус вече го нямаше в гроба, защото гроба не можа да го задържи. Смъртта нямаше власт над него. С своята смърт той победи смъртта. И така, със своята смърт победи и смъртта в нашия живот. И за нас смъртта не е страшна. Не е страшна. То е преминаване от една, от едно състояние в друго. Така бих определил смъртта. Човека спи, сънува някакъв страшен сън, изведнъж се събужда и вижда, че нещата са съвсем други. И обикновено човеците преди да си преминат, много ги е страх, защото знаят, че сега може да отидат в ада, обаче ние християните няма защо да ни е страх. Няма защо да ни е страх. Защото няколко случаи, брат Светко Траянов се разболя и жена му казва, както си лежеше на леглото, изведнъж извика, я, Исус! И заспа. Исус дошъл да го прибере. Когато баща ми беше болен, и аз го пише в перипоглед в тавана и викам, виждаш ли нещо? Ако виждаш някакво видение, кажа ми, аз няма да те си подиграя. Аз съм християнин, знай, че вярвам. Знам. Какво виждаш? Виждам нещо много красиво. Ама то не може да се опише каква красота е. И едни много красиви хора. И махат и казват, айде, идвай при нас. Викам, ти какво им отговори? Чакайте малко. Чакайте. И на другия ден, след малко, след един ден, си отиде. Отиваме с брат Димчо. Брат Тодор знае в дружба, ни поканиха да се молим за един човек болен от рак, който беше невярваш, а ти? И аз го питам, вярваш ли в Бога? Не вярвам. А искаш ли да повярвам? Искам. Искам. Цял живот не е вярвал в Бога. Искам. И ние му поговорихме, нали, кой е Исус, защо е дошъл, защо е умрял, защо е възкръснал. Че е умрял за нашите грехове, каквото той е съгрешил, направихме едно отричане на греховете, по мирния договор, изповядва се човека, това греших, това, онова греших. И ние си отидахме, но като се помолихме, усетихме големо присъствие и помазание. И аз си казах, сигурно, този човек ще оздраве. Но майка, това жена му се обажда, след два дни каза, брат Петре, вие си излезнахте и моя мъж започна да хълца и да плаче. Плака, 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 плака и по едно време вика, се усмихна, усмихна се, започна да се смее и да вика, алелуя, алелуя, алелуя! И така заспа. Когато отидахме да се молим за Васил, съпруга на сестра, Розалия също усети голямо присъствие и помазание. А тая радост, за която ние пяхме, нали, аз си помислих, че Бог го изцерява и ще го изцери. А радостта е друга, че Господ го записва в книгата на живота и този човек Васил вече е горе на небесата. Това става. И тия хора, когато има един
едно свидетелство на един евангелизатор, който е умирал и като е излезнал от тялото си и не е разбирал, че е умрял и се чуди какво става с него. И спомням си филма, че той иска да се хване за едно въже там, обаче ръката му минава така през въжето и той: о, ами аз нямам тяло, аз съм умрял. И тогава се сеща. Нали, и след това вижда, че там лекарите работят нещо при него. Такива случаи има много и Господ ги допуска, защото има много хора, които казват: некой да се е върнал отгоре, некой да се е върнал, ами върнали са се много. И аз, който ви говоря, на вас съм се върнал. Ходих, разходих се до стъкленото море и Господ ме върна обратно на леглото и ми каза: дишай! И аз поех въздух и се събудих. Знаете ли какво беше смъртта? Примъчна ми, все едно, че нещо ще повърна тук, а много мъчно ми става, хоп! И се намираш във въздух. И се намираш във въздух. Обаче, ако не си се покаял, веднага те чакат уния черните и заминаваш на мъки. Умря Лазар. И ангелите, красивите тия, които чакат вярващия, го занасят лоното на Авраам. Умря богаташа. Не пише, че ангелите са го занесли на мъки. Занесен беше. Занесен беше. И когато се мъчеше, стана така и така. И така Исус мина през ада, апостол Петър, и тук е, нали, след смърт покаяние няма, след смърт спасение няма. Обаче апостол Петър пише, че Исус влезна тъмницата и проповедва на ония, които беха непокорни по времето на Ной. Кои беха непокорни? Кои са те от времето на Ной? Те живи ли са? Ами умрали са? В тъмницата са. Та оживотворени по дух да прославят Бога. Тайна голяма. И не бива да се препираме и да говориме край. Умря тоя, не стана, не прие кръщение Святия Дух, не иска да дойде в нашата деноминация, да се запише в нашия регистър. Умря човека и отиде в ада. Ама не е така. За никой не можем да кажем къде е отишъл. За никой. За никой. Освен за ония, които Бог ни е дал увереност. И аз знам за много такива хора, за които Бог ми даде увереност, че те са в небето. Има един човек, който само брат Димитър от вас го познава, и той беше Димитър Мишев. И Господ ми показа, че той е в небето. Господ ми каза: иди в Конгрешанската църква и седни отдясно до прозорците, отдясно. И аз отидах в неделя, седнах там и както гледах към овона, изведнъж главата ми се завъртя и аз погледнах отдолу. Пред амбона има така един, как да го нареча, малко повдигнано место. И Святия Дух ми казва: утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук. А ние се молим за неговото изцерение. А ние се молим за неговото изцерение. Вечерта се молихме за изцерение. Но докато ние се молим за изцерение, Димитър Мишев казал на брат Количев: абе, тия брат Петър и брат Сечо се молят за мене за изцерение, ама докато те се молят за изцерение, аз се моля: прибери се ми, Господи. Прибери се ми. Разбирате ли какво става? Понекога за това не се получава изцерение. Защото човека не иска да бъде изцерен. Той иска да си премине. Какво може да направим? И Господ кого? Чия воля зачита? Моята или неговата? Ами неговата воля. Зачита неговата воля. И тогава сънувах сън, че той тая нощ стои там пред амбона, целия в бели дрехи,
с един дълъг висол и едно ученце, което държи за ръката. Димитър Мишев отида в небето. Костадин Капанова, събрали са се пастирите на площада на авиацията, младост, и коментират, и между тях е Костадинка, сестра Костадинка Панова. Изведнъж дрехите на сестра Костадинка блеснаха, светнаха, побеляха и тя, жуткото с асансьор, отлетя горе в небето. И брат Зарев казва, братя, ние май няма да може да отидем там, дето отиде сестра Костадинка. Дето отиде сестра Костадинка. И отгоре се появиха две монахини, католически монахини, нали, там католиците ги викат пингвини, нали, тук са бели, а иначе са черни. Това. И те казаха тя, о, и я скриха за тобот. Сигурен съм, че тя не бе. Един ден чух глас, насън. Пастир Георги Тодоров беше посрещнат в небето с арфи. И на другия ден разбрах, че брат Георги Тодоров от Велико Търново е починал. Брат Георги Тодоров, който беше пратен в затвора и там явно са му помогнали, но небето го посрещнаха с арфи. Дай Боже, когато аз си премина и когато всеки един от вас си премине, Господ да ви открива, че този човек е в небето. Сънувах мой първи братовчет и Димитър Димитров. И ходихме с Димчо да се молим за него. Бог го изцери от рак. Но след като беше изцерен, ходихме, той си купи къща в Громшин. Напълня, пеше кожа и кости и го питам. Боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Лошо ли те? Не ми е лошо. Немощен ли си? Не, силен съм. Чувствам се много добре. Обаче лекарите му казали, може да има някоя останала ракова клетка, дай да ти направим една химиотерапия. И ние му казваме, Димитре, не ходи на тая химиотерапия. Защо? Защото ще те уморят. Защото ще те уморят, разбери български. Фармацевтичният гигант в света не желая да има божествено изцерение. Запомнете го това. И те унищожават божествено изцерените хора. Ще те уморят, запомни какво ти казвам. И сина му каза, е, много насърчи баща ми. Много го насърчи. Жена му за болекарка, Димитре, не отивай. Моля ти се, боле ли те нещо? Нищо не ме боли. Нищо не. Аз съм цял за монаси в Атон, които имат по 3-4 вида раци на тялото и живеят с тия раци по 40-50 години. И Господ ги държи. Сега за една клетка ще ходи да ти правят химиотерапия. Не, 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 не. Аз имам много големо доверие на лекарите. И отиде. И след два дена ми се обажда сина му Петър. Чичо Петре, какво? Баща ми почина. Кога ме? Ами служиха го там на химиотерапията. И там, където съм оправили операция преди време, се е възпалило местото и получава страхотно възпаление и умира. И така умира. Тока дойде Митра, е там, където е брат Ясен, седна до него, където е нейната дъщеря, където е брат Ясен. Жената беше главна четводител на Кремиковци. Имаше тумор в главата с разсеки. Тук идва нейна, много често нейна племеничка. Вангелушка се казва.
И ние попитахме, това правили прави, грешили греши, това правили прави. Помолихме си и си отидахме. И тя се обажда по телефона, Бангелуша. А когато влезнахме, тя се опита да стане на потела, беше седнала и се сгромола се до потела. Не може да се изправи. Брат Петре, Леля се разхожда и стаят. Минава още една се. Леля отиде на вилата и там се разхожда из вилата и е добре. И дойде тука. И нейната дъщеря казва. Отидахме на контролен преглед при професор. Кой цери майките? Докторе, ако ти кажа, може да похулиш и да пострадаш. Абе, как ще похула, бе? Аз знам какво ето, тук гледам, документи има. Как ще похула? И виждам, тук сега, нали тя казва, служили се на скенер, некво, като в тунел и цялото тяло минава по този тунел и нема нито една клетка ракова. Нищо нема. Кой цери, майка? Молихме се на Бога и Бог е и цери. Не се съмнявам. Човек не можеше да извърши това и цари. Голям тумор в главата, дълбоко, не може да се опери. Но, сега, във Варна има конгрес на онколозите, ще я заведем там, да покажем на колегите, че стават и чудеса, че може човек и с тумор в главата да бъде и цари. И мина са няколко месеци и Вангелушка се обажда. Брат Петре, Леля ми почина. Какво е? Служили са я на химиотерапията, за да та не би да има някоя клетка, която не се вижда на скенера, да изложат химиотерапия, за да я изцерят. А аз си мисля, че задачата е друга. Задачата е била да и направим химиотерапия и да кажем там, че ние сме изцерили. Ама не може да изложите Бога. Бог не може да бъде изложен. А може да е и друга задача. Ликвидирайте я, за да може да си купувате интерферон по 1000 долара една опаковка. И да не свидетелства за изцеление. И да не свидетелства, че Бог изцерява и възкресява. И да не свидетелства. И затова аз си мисля, ако аз се моля по този въпрос, ама и вие се молете, да спрат тези снимки. Да спрат тези снимки. Защото тази снимка, там беше Митра и беше показана. И дъщеря й беше показана. И аз съм сигурен, че я унищожиха. А те от нас получават информация. За изцерените. И затова ви казвам, изцерен ли си от рак? Кажи, так, болен Бог ми изцери. Не обяснявай. Не обяснявай. Защото сме свидетели на маса хора, които си отидаха така. Митко тоя, Димитър Димитров. Но друго исках да ви кажа. След време сънувах Димитър Димитров и моя братовчет, който също беше болен от рак и си замина, че си говорят. И той казва на братовчет ми, Петре, и той се казваше Петър, абе, чу се нещо за тебе, че ти си умрал, бе. А братовчет ми казва, абе, не съм бе, Димитре, ето не видиш, че съм жив. А братовчет ми вика, не, ама той за теб си чу нещо, че си умрал, бе. Ма не съм, бе, и аз съм жив, бе. Какво означава това за мен? И Димитър, и братовчети са живи, при мене са. Телата им са там, ама душите им са там при него. И ако ние вярваме във Възкресението, както те повярваха, така и ние ще бъдем живи. Защо? Защото Исус каза. Който вярва в Словото ми и да умре, ще живее. И пак казва, който вярва в Словото ми, няма да умре, но ще живее до века. Тялото ще умре, но той няма да умре. Но ще живее до века. И затова ние проповядваме и вярваме, че Исус е възкръснал и че ще има възкресение. Възкресение на мъртвите.
Добре, тук има няколко бележки, ще се помолиме. Даниел има дух на наркозависим си и агресивен. Найден също наркоман. Галина, дух на депресия и контрол. Дух на депресия и деменция, забравяне и обвиняване. Ще се молим за тия хора, но те трябва да пожелават и да повярват. Искам и друго да ви кажа. Ако не са кръстени, те са отстранени. Ако не са кръстени, разберете. Предлагате ни да се молим за хора, които не вярват, не са кръстени, те са осъдени. Те са осъдени. А много си жесток. Не съм жесток, Исус казва. Който не повярва е вече осъден. Който не повярва. И така че ако тия хора вярват, Господ ще даде победа. Но те трябва да поискат. Ние сме свидетели. Е, тук дойде, първо дойде филийката и седна на място на брат Кирил. И се молихме и аз питам, има ли някой? Да се молим за освобождение от цигари, алкохол, наркотици. Няма. На следващия път дойде и седна тук на първия ред. Има ли такива, за които да се молим? Има. Аз искам да бъда освободен от наркотиците. Молихме си за него и имаше три видения. И то на една сестра, която казва, за първ път виждам видение. Виждам, че един човек живее първо, виждам, че живее в един фургон. Излиза от фургона, прескача един поток, стои от другата страна на потока, после се връща, стои пак тук, после пак се връща, после пак стои тук. И третото, че цялата му уста е пълна цигара. И той казва, всичко това е вярно. Аз живея в фургон. Като дойде време, нали, не мога да издържам без наркотици, ставам и тръгвам. Прескачам, има точно там една такава вадичка, но като я прескоча, си казвам, къде си тръгнал, връщай, ще умреш от свърдова, връщай се, прескоча обратно. Като прескоча обратно, пак се връщам. И трето видение е, че съм слагал по 10 цигари в устата ми и дърпам отведнъж да се насита с никотин и да забравя за наркотиците. И не мога! Помолихме се за Илийката, наркотиците го остави. Те го остави! Сега Илийката е свещеник. Завърши един такъв курс, съкратен, и е свещеник в църквата в град Правец. Това е брат Илия. Може и с тия хора да стане, но трябва да дойде. Братовчет ми е наркоман. Да се молим Бог да го осуди, но няма да го... Той трябва да дойде тук и да каже, Господи, помилвай ме. Еди кой си пие алкохол, да се молим. Ние се молим. Знаете ли, като се молим, какво става? Бог му допуска тежко заболяване, лекарите му казват, ако пиеш, ще умреш, и то е пътя, по който Бог го освобождава. А няма да го освободи веднага, защото ние се молим, защото той не иска. Той, който взима цигари или алкохол, той не иска да бъде. А ние се молим Бог да го освободи. Еми няма да го освободи. Губиме си времето. Той трябва да поиска и трябва да направи усилие, малко усилие, да хвърли цигарите, да хвърли наркотиците. Така и с тия хора ще се молиме, ще ги споменеме в молитвата, но няма да стане, ако те не го желаят. Нашето желание, нали, моето желание, Господи, освободи всички наркомани в България. Ама ще стане ли? Няма да стане. Няма да стане. И има такива молитви, които аз съм ги чувал и по-болни. Господи, изцери всички болни! Еми, няма да ги изцери. Няма да стане. Как ще изцери всички? Ще изцери тия, които дойдат при него. А тия, които го хулят, няма как да стане. Нали? Разбирате ме, какво ви казвам.
Брате и сестри, да благодарим на Бога за младежа Ивайло, изписан от болницата и е насочен за рехабилитация в центъра за бално лечение и рехабилитация Овча купел. При изписването лекарът му е казал: Ивайло, тебе Господ те обича. Амин, сестра Вера. Ивайло, тебе Господ те обича. На сестра Ганка на Патале и майка му лекара беше казал: за нас ти възкръсна. За нас ти възкръсна. Лекарите виждат, лекарите знаят. Разговарах с един хирург от Исул на времето. Работеше Исул, майка му беше болна, някъде към тия студентски. Майка му беше ходила някаква посланничка, никаква беше в някъде в коя държава беше там по Азия. И той ти казва: стават чудеса. Аз съм видял много чудеса. Имаше един случай, когато трябваше да оперираме, вика, той е специалист по черепна хирургия, и да извадим един тумор вътре до челото. А тук, вика, една много кръв. И трябваше да има 4 банки кръв. Когато оперираме, нали, да се прелива кръв, за да може да стане операция. И ето аз ти говоря, че отворих черепа на този човек и не капна една капка кръв. Къде отиде кръвта? Как мое... Вика, е невъзможно мозъка да живее без кръв. Но правих си операцията, махнах куфор, това тумора, вика, човека сега жив и здрав. Човека е жив и здрав. Аз съм го видел, вика, с очите си. И ако го кажа на некои колега сега, бе, това не е верно, глупости говориш. Глупости говориш. Ама аз съм го видял. А когато, вика, некои си преминава, оперирам некои и усещам, по край мен нещо каже, мине нещо по край мене и аз поглеждам уредите. Равни черти. Човека си е заминал. Но преди да си замине, аз го чувствам, че той си отлит. Така че и лекарите, те имат практика в живота и виждат, и знаят. Мога да кажат като той е професор, как мога да кажа, обаче другите не приемат. Когато пастир Бранко беше изцерен, правят му 4 снимки отпред, от лево, от дясно, от гърба и ги нареждат един канал. Рак на белия дроб. Двата му дроба са убити като в найлонови торби и вече няма дроб. То всичко, то обхвана, то от рак. Това са 4-те снимки, когато е болен. Една сутрин той се събужда, но вечерта е загубил съзнание. Вечерта усетих, че потъвам, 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 някакъв мрак и потънах, вика, в някаква тъмнина и изгубих съзнание. Сутринта се събуждам и поех въздух. А, ами аз мога да дишам. Скочих, излезах, вика, в коридора, дежурния лекар. Къде тръгна, бе? Ама доктор, аз мога да дишам. Абе, легай, ти немаш бел дроб, ти ще умре. Абе, имам, бе, мога да дишам. Легай там. И вика, носат едни железа, вика, някакви да ми направят снимки на гърдите. И аз им казвам: абе, хора, абе, аз мога да ходя и мога да дишам. Къде сте помъкнали тия железа, бе? Аз ще дойде в рентгената. Ама можеш ли да ходиш? Ама мога, бе. Ама докторът каза, че може да умреш всеки. Ама няма да умра, бе. Отидам, направиха ми снимки, събраха се, вика, раковата болница, докторите, вика, не е възможно. Не е възможно, разбира се. И по едно време един от лекарите каза: тия снимки не са на един и същи човек, не ни заблуждават. Тия снимки и тия снимки не са на един и същи човек. И на помощ и ме дошла медицинската сестра там в
рентгена, защото е сбъркала името на Бранков. На първото пише Константин Бранков, а на вторите снимки Костадин Бранков. И те го, ама ти ли си Константин? Не бе, аз съм Костадин Бранков. Костадин. Ама тука пише Константин. Ема аз съм същия бе. Аз съм... Не, не е възможно. Това не е верно. Вика рентгенолога. Ти познаваш и този човек. Познавам го от 20 години. Познавам го от преди 20 години. Той е пастир 50-та църква и се казва Костадин Бранков. А тази рентгенологската Вяра се казваше, тя беше... Тя се ожени за един пастир там в Сливен. Тя беше християнка от 50-та църква. Не може да бъде. Може бе, хора. Това, което за вас не може, за Бога може. За Бога може. И така Бранков напусна болницата и може би е живял още 20 години след неговите изцеление. Но не потърси вече помощ. Не потърси химиотерапия. Отказа се от всякакви химиотерапии. Добре, това е. Ще се молим и за тия душички. Ще се молим и за всички нас. Господ да бъде с нас. За нашите роднини, за нашите близки, за нашите приятели, които не могат да отидат на църква. Но моят призив е такъв тая вечер, ако можете да отидете където и да е на църква, в която и ако има такива църкви, али има евангелски църкви, където посрещат Възкресение Христово, има православни, има католически, където желаете, но бъдете тази нощ между християни. Ако пък не можете и имате двете телевизии, българска християнска телевизия и православна пловдивска телевизия, пуснете ги, гледайте оттам предаванията. Ще се насърчите, вместо да гледате разни дивашки филми. Тази вечер ще има точно такива дивашки филми, развратници, убийства, картечници, да може младежите там да гледат тия много интересни филми и да не отидат на църква. Но аз знам, че младежите пак ще отидат на църква, независимо от тия филми. Защото има нещо, което ги търпа към църквите. Тегли ги към църквите. И знаете ли какво е това нещо? Божията любов. Божията любов дърпа хората към църквите. Имате много поздрави от сестра Васка. Тя е няколко месеци била в Гърция. И от сестра Юлия от Племен. И от майката на Мартин, който е болен от мултиплена склероза. Преди години аз имах един сън, в който ми беше казан. В семената на жълтата акация се намира лекарство против мултиплената склероза. Лекарите са категорични, че мултиплена склероза не се лекува. Но това, което ми беше казано, но тия семена са много отровни и трябва някой да се заеме, да направи извлек от тия семена, за да може да се лекува мултиплената склероза. И аз съм го казал на професори, на доктори, но никой не обръща внимание. Никой не иска да обърне внимание, че в жълтата акация в семената има лекарство против. А лекарите казват, това не се лекува. Лупост не се лекува. А какво се лекува? Рак лекува ли се? Едно на хиляда. Даже не и на хиляда. И така ние се молиме за Мартин и за брат Петър, има същите проблеми. За Бога всичко е възможно. Неговата сила е достатъчна да регенерира, да възстанови всички мъртви клетки, мозъчни клетки, ето тази жена има проблем, деменция, забравя.
И ще се молим за всички наши братя и сестри. Бог да благослови! Православният български народ, инославният български народ, католическият български народ и евангелският български народ. Ще се молим всички българи да бъдат благословени през тая настъпваща година и да се радваме всички заедни на Христовото възкресение. Не се обленявайте, ако можете до вечера. Който от вас желая, може да заповяда на Сточна гара в 11:30 минути. И така да се изправим. Кажи, брат Коста. А иска да предложа едно момиче Александър, когато на 13 години има депресия някакво, 3 години. Александър. Милост за Александра, Господи. Също има още една сестра, която казва за него, тя има психически отклонения. Тук ми до нас е руско, то има рак на белия дроб. Нека да молим за него. Рак на белия дроб, покаяние по мирния договор. И тогава молитва за изцеление. Изповядане на греховете. Разберете, много е важно. Ето, аз ви казвам от опит. Хора болни от рак на белия дроб. Само един въпрос зададох на една жена. Изневярвала ли си на мъж? Да, достатъчно. Помолихме се и Бог изцери веднага. Рак на белия дроб. На следващия ден беше здрав. Една болна от Паркинсон. Изневярвала ли си? Да. Съгрешава ли си пред Бог? Заплака. Две-три. Стига! Помолихме се на една дреха и преди да изнеса дрехата, тя беше здрава. Невена си казваш. Невена оздравя. Не може да хитруваме, да се правиме на светци и Господи, моля ти се, изцели ни. Абе, изповядвайте греховете си и молете се един за друг и Господ ще ви изцелява. Не, ние не се изповядаме, православните се изповядат, католици се изповядат. Ние нема нужда да се изповядаме, Бог ни знае греховете. Ама Той ги знае. Той ги знае. Ако кажем, че немаме грях, какво правим? Мамим себе си. Себе си лъжим. А освен това пък правим и Бога лъжете. Понеже Бог казва, всички са грешиха, с изключение на Петър Велик. Е, какво значи това? Ви това значи лъжа. Това значи лъжа. И правиме Бога лъжец и после искаме и царение. Ми съгрешихме, ми грешни сме, ми Господи, и съгрешихме. И тогава Господ се смирява над нас. Освен това, имайте преди ти това, апостол Йоан пише, ако некой види брат си, че съгрешава, нека се моли Бог, ще му даде живот. Това значи, ще му даде живот. Ако е на смъртно легло, ще го и цери. Обаче, ако съгрешава, не смъртно. Ако съгрешава смъртно, апостол Яков казва, какво да се направи. Изповядай си греха. Съгреших. Съгреших. Извърших престъпление. Грях. Добре, да се молим. Господи, стоиме пред Тебе, Исусе Христе, Сине Божий. Тази нощ ще си спомним за Твоето възкресение. Слава да бъде името Ти. Милост Господи. Ние чакаме Твоето, не само възкресение. Тази нощ ще чакаме Твоето възкресение. Ще си спомним за Твоето възкресение. Но ние чакаме Твоето идване на земята, където ще възстановиш всичко. Където ще унищожиш делата на дявола, ще съсипеш делата му. И сега ние те молим и сега да съсипеш делата на дявола тук в тая църква. Ние те молим и за тая жена, която се промъква тук и се подиграва с нас. Или прави нещо. Молим и те да я докараш до покаяние, да не бъде разкъсана от лъва, който търси кого да погуби. Ние те молим и души на истината, животворящи души, да ни оживотвориш, да ни събудиш. Господи, да бъдеме будни и трезвени християни и да чакаме Твоето идване. Господи, молиме Те за всеки наш сънародник, който тази вечер ще запали свещ или ще прекрачи прага
на молитвен дом, за да извика към Тебе. Моля Те, запиши всички имена на тия човеци, които ще Те потърсят, ще Ти се поклонат тази вечер и ще призоват Твоето име. Напиши имената им на небесата и дай духовно събуждане на българския народ. Амин. Дай духовно събуждане по църквите. Господи, да не ни приспива лукавия и да не ни залъгва със земни придобивки. Молиме Те, Господи, за тежко болните. Молиме Те за сестра Баска, укрепи силите и здравето й. Ето тя има откровение за нейния съпруг, че е на много добро място. Ние Те молиме за сестра Розалия. Утеши я и ние вярваме, че и нейния съпруг е там на много добро място. Амин. Ние Те молиме, Господи, за този младеж и Вайло, за съвършено и царени. Благодариме Ти, че беше толкова време в кома и той излезна от това състояние и сега отива на рехабилитация и там да бъде възстановен съвършено и да прослави името Ти. Молиме Те за тази жена, която страда от депресия и от деменция, тя забравя. Молиме Те, помогни, Господи, регенерирай мозъчните клетки, възстанови и цария. Мило също така, за Галина има дух на депресия. Освободи от депресията, молиме Те за Найден. Помогни го да намери пътя за освобождаване от наркотиците. Също и за Даниел, който има дух на наркомания и агресия. Помогни на тия младежи да намерят пътя към живота. Молиме Те, Исусе Христе, Сине Божий, Ти си тук с Твоя дух и затова Те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце. И помилвай ни, и укрепи ни, духом и тялом укрепи ни, Господи на силите. Молиме Те, ние отваряме сега сърцата си, за да влезнеш в нашите сърца и там да ги очистиш и там да заживееш с Твоето Слово. Молиме Те, Господи, да ни помогнеш нашите сърца да бъдат очистени и там да няма злопаметство, да няма зли, гнусни, никаква гнила дума да не излиза от устата ни. Ревност, гордост. Господи, очисти сърцата ни с Твоята кръв, която три проля на кръста на Голгота. Смили се, Господи, и над нашите брати и сестри, нашите роднини, които не Те познават или малко Те познават, да ги приемаме, да им помагаме с каквото можем и да не ги укоряваме, че не вярват. Защото и ние сме виновни, че мнозина наши сънародници не вярват, защото не сме им занесли благовестието. Молиме Те, Господи, помогни и вдигни мъже и жени, деца и младежи, които да не се страхуват, които да не се срамуват да изповядат името Ти между нашия народ и той да чуе, да се обърне. Господи, молиме Те тази нощ, тези, които са на църква, опази ги от лукавия, да не ги разхожда в мислите им по този свят, но прикови мислите им на Голгота на кръста, прикови мислите ни в гроба, където се е намирало Твоето тяло, да си спомним, че ангела отмести камъка и Ти излезна от гроба. Да мислим за това тази нощ, да си спомняме за Тебе. Помилвай ни, благослови ни, душе на истината, изпълни ни със силата си. Алилуя. Изпълни ни със силата си. Амин. Молиме Ти сега. Амин. С кръвта на Исус да бъдат очистени сърцата ни, умовете ни, духовете ни, душите ни, телата ни. И в Неговите рани да бъде изцерена всяка болест и всяка немощ у народа. Господи, изцери ни и помилвай ни. Молиме Ти, Душе Святи, сега в името на Исус,
Исцелявай и премахвай главоболия. Връзвай нечестивите духове, които измачват някои наши сестри. И освобождавай ги от насилието на този мъчител. Молиме те, изцелявай костите и ставите ни. Изцелявай стомашни заболявания. Изцелявай бъбреци. Изцелявай бели дробове. Изцелявай сърца. Изцелявай черни дробове. Изцелявай генитали. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай душевни заболявания. Молиме те, Господи, както някога се трупаха хора около Тебе и Ти изцеляваше всички, които идват при Тебе. Затова Те молим и тази нощ, онези, които ще застанат пред Тебе, както някога изцери всички. Изцери всички, които тази вечер ще призоват името Ти. Алилуя! Изцери всички болни, които ще призоват името Ти. Мили се за нас. Молиме Те, помилвай ни, благослови и нашия народ да върви към спасително покаяние. Молиме Те за бедните, молиме Те и за богатите, да не ги властят богатствата, но подари ми на тях спасително покаяние, за да могат и те да намерят вечния живот. Молиме Те за тази душа, която брат Коста предложи, и цари я и помилвай. И цари и неговия дом, и него самия, и роднините на съпругата му. Дай им съвършено здраве. Господи Исусе Христе, Сине Божий, благослови ни и помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се молиме, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Яко мили Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и от един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина, светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, един усъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светия и Дева Мария и сам човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, живо творящи, който Отца изхожда, кому се помоляме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам за спасение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи,
Господи, ето предлагаме тези дрехи пред Тебе, души святи, в името на Исус да бъдат осветени. Освети ги с Твоето присъствие и освети човечите, върху които те ще бъдат положени, за да бъдат изцелени. Ние сме свидетели на такива дрехи, поставени върху болни от тумори, от раци, които беха изцелени за Твоя слава. Затова те молиме, изцери тези хора, които ще приемат с вяра тези осветени от Тебе дрехи. Амин. Амин. Който повярва, ще бъде изцелен. Който повярва, ще бъде изцелен. Ако взима тия дрехи само така неверие, няма да се получи. Давайте, Панчо, айде, Христо, ако имате откровение. Ако няма, да продължава. Само когато се молеше за изцелението, дойде благодат. Който вярва, получава. Когато се моли, че ще си спомним за Божието възкресение, виждам едно разпятие на Бога. Дай духовно пробуждане на българският народ. Гори факла. По-скоро в огромен сноп от свещи, като тия 33 свещи, които се запалват, когато пада благодатния огън. Чакай малко. Да. Имате всички много поздрави от брат Ради от Гърция. И той ме помоли да ви разкажа, че той се е присмял на този благодатен огън. Смисъл така погледнала е с пренебрежение. И веднага му е станало толкова лошо, а той е казал, аз си запала, нали, там 30 свещеници, какво ли, аз си ги запала, какво ми е този благодатен огън. Толкова лошо му е станало, че е щел да умре. И е легнал по очите си, пошал се да се моли и казал, Господи, съжалявам, греших, прости ми. И усетих, вика, как от мен се отделя тоя дух на смърт и ме освобождава. Затова много евангелисти се присмиват и може да пострадат. Имаше ли такъв огън в капината, когато Мойсей застана там на пъде? Гореше ли капина? И не изгараше. Имаше ли такъв огън пламък на главите на апостола? Имаше. И тук хората показват, че с този огън, както горят 33 свещи, свещеника си прави така на брадата и тя, и не, тя не гори. А аз съм свидетел на едно възкресение Христово, че се запали косата на една жена в Александър Невски от една свещ. Една свещ и свеща. А той прави така с огъня и огъня не изгаря. Ама това е само за един момент, за един миг. Затова, ако не го вярвате, не се присмивайте. Не се присмивайте, защото може да като Ради, нали, е, благодателно. И вика, щех да умра. Поздрави, вика, църквата и кажи да внимава. Самия факт на падането на благодатния огън, това е, че Господ все още има връзка с нас, има отношение. Ма тя Марето си отиде, тя и... Гинка тук ли? И трите ги нема. Те са били в Йерусалим. Когато са се присмели нещо там за този огън и не знам какво е станало, и там има една е толкова дебела колона, мраморна колона. И тя е изгорена от този огън. От този огън е паднал от небето и личи там как е изгорена. Разцепена. Разцепена е изгорена. Направо е така личи, като че ли от... Паднала е гърмотевица. Затова който не вярва да внимава, защото
Ради, като дойде, ще го помолим да си разкаже точно какво му се е случило. Добре казвам. Така, жена, която има деменция и депресия. Значи виждам червено цвете, подобно на божур. Да си спомним за родствениците и ближните си, чувам, молете се за тях. За очистване на болестите със святата Христова кръв. Отново виждам разпятие. За изцерение, да бъдат изцерени всички онези, които са призовали Божието име в тази нощ. Виждам метла, голяма метла, която мете. И по време на изповядване на символа на вярата, чух силен гръм и видях светкавица. Има ли друг? А, брат. Се моли за дрехите и те виждам, както беше на стола, нали? Седиш и се молиш и гледаш. Ама аз това не те гледам, тебе виждам. И виждам, ти гледаш надзад. И както си сложил ръцете, от дрехите едни цветя почнаха да излиза. Който ги преме с вяра, ето и там и сестрата каза. Който ги преме, даже някакъв не може, нали, ти каза, че той е легнал. Човек, който леко се е надигнал. И ако го преме, приема ги с вяра. Но ако не ги приеме с вяра, няма да стане. Защото не дрехата изцелява, а вярата. А вярата изцелява. Човек може от нещо елементарно, ако го повярва, да бъде според вярата. И се получава изцелява. Добре, друг. И за Севда, за роднините се моли, една лодка, дълга лодка, като кану. Ама че дълга лодка, много дълга и примерно имаше двама човека вътре. Лодката много се клати, е така, е така, море не видех. Но лодката беше... За вас? Ама страшно. А това за кой е това? За родините там на Севда, ти спомена за родините на съпругата на Коста. А Коста? Ами, те ни слушат може би. И много хора се сърдат, че ги казвам тия работи, но по-добре е да ми се сърдат на мене и да се оправят. Защото доколкото знам, нали, на Севда майка и нещо, какво беше? Какво там гасеше въглища и неби? Не, не, имаше един... Гледа на... Който беше наш брат и той е взял да гледа на Куршумдали. И е свързан с тях. Разбирате ли какво става? Не може! Колко пъти, брат Куличев казва, на всека Господна вечер, не може да пиеме от Христовата чаша бесовската чаша. Гледане на кафе, леене на куршум, бесовска чаша, разберете. Бесовска чаша. Ходене при гледачки, врачки. Има хора, които са ходили при Ванга преди 50 години и сега имат околти проблеми. Отишли са там, повярвали си, тоя дявол ги гони. Гони и ги мачка и ги тъпче. И ние като говорим, не ходете, ама да видя. Какво ще видиш? Какво ще видиш? Какво ще видиш? Обаче работата е тук, че свещениците, пастирите, постоянно трябва на този народ да предупреждават. Бягайте от бесовската чаша, бягайте от врачки, бягайте от магиотици, бягайте. Бягайте, ще закъсате и не може да се оправите. Не може да се оправите. Обаче много хора се занимават с магии. Говоря за бели магии и за любов. Какво значи с тия бели магии? Викаш един дявол да отиде да съблазни някой мъж или някоя жена. И като я съблазни, и какво ще стане след това? Какво ще стане? Семейство ли е това? Семейство, в което живее дявол.
Семейство, в което живее дявол. И вие мислите, че сте създали семейство. А ходят, ето, нали, 11 сестри дигнаха ръце, тук, че са правили такива. Магии за любов. Това ли е пътя? Или пътя, Господи, да бъде волята ти? Нека бъде Твоята воля. Добре, брат Димитър, заповяда. Само едно съобщение. А следващата събота няма да има Господна трапеза. Последващата, на 11 май. Нали така? Така. Но много се радвам, че сме заедно тук тази събота. А утре най-великият ден в историята. Не в... и в църквата. Възкресение Христово. Да. Това е което е основа на това. Има ли възкресение? Има църква. Няма ли възкресение? Няма църква. Това е най-голямото доказателство, че Христос е възкръснал. Църквата съществува благодарение възкресението на Господ Исус Христос. Но ние ще продължим нашите размишления, защото навлизаме именно в тържествена част на Откровение 19 глава, първите 10 стиха. След това чух, като че силен глас казваше: Алилуя, спасение, слава и сила принадлежат на нашия Бог, защото са истини и праведни неговите съдби, понеже той осъди великата плодница, която разтлява земята за сблудството си и даде връз нея възмездие за кръвта на своите слуги. И втори път рекох: Алилуя! И димът ти се въздигна от вечни векове. И 20-те и 4 старци и 4-те живи същества паднаха да се поклониха на Бога, който седи на престола, и казваха: Алилуя! Алилуя! И от престола излезе глас, който и си казваше: Хвалите нашия Бог, всички негови свети слуги, вие, които му се боите, малки и големи. И чух като глас от много народ, и като глас от много води, и като глас от силен гръмеж, който казва: Алилуя! Защото Господ, нашия Бог, всемогъщи и царува, нека се радваме и се веселим. Нека дадем нему слава, защото дойде сватбата на Агнето и неговата жена се приготвила и на нея се позволи да се облече в светъл и чист висон, защото висонът е правените дела на светиите. И каза ми: Напиши, блаженни тие, които са призвани на сватбената вечеря на Агнето. И каза ми: Тие думи са истини Божии думи. Тогава аз паднах пред нозете му да му се поклоня, но той ми рече: Не дей, аз съм съслужител за тебе и на братът ти, които държат свидетелството за Исус. Поклони се на Бога, защото духът на пророчество е да свидетелстваме за Исус. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава от чеблаги. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост непрестанна. Благодарим ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от него.
Молим, че бъде разкриван и Словът със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя живен син, който Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпления. Той умре заради нас на Голготския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и цървото вечни векове. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот. И Ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, според Твоята мъдрост. Благослови ни сме души такива, каквито сме, с нашите проблеми, с нашите немощи, с нашите болести. Но ние сме дошли пред Твоя благодатен престол. Твоят възмен син отвори от вратата. Завесата беше разкрана чрез неговите страдания и няма достъп до Твоя благодатен престол. И Ти благодарим за всичко, което Ти извърши чрез Твоят възмен син за нашето спасение, за нашият вечен живот, че Ти натовари нашите болести, нашите немоти върху Твоят възлюбен син и Той ги понесе на Голготския кръст. Умря за нас, проля кръвта си за нашите грехове и Ти се моли в Неговото име да изчисти с нашите сърца, че с тази благодатна кръв и да ни изпълва с Духа си, да ни ръководиш, да всичко, което върши, да бъде по Твоята. Благослови нашите домове, благослови нашите роднини и се застъпваме за тях, Отче Боже. Ни желаем тяхното спасение. И затова Ти се молим да действуй със Святия Дух, сърцата и душите, да им откриеш истината за Господ Исус Христос, че Той е спасител на душите, приличи ги при себе, търсе църквата. Благослови страната ни, благослови според Твоята благост, според Твоята милост. Ние оставяме всичко в Твоята мощни ръце и Ти се молим заради името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител, Господ Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. И така, 19 глава Откровение. Започва с един хор, който възвестява праведните съдби на нашия Бог и Спасител. Праведни са Твоите осъди. Ти осъди блудницата, тази лъже църква, която съблуждаваше народа и го въвежда в тези заблуди. И праведни са Твоите съдби. Тук като че имаме ехо от Оноя, което псалмопевецът казва в 19-те псалом, 9 стих. Праведни и истина са Божите съдби. Често пъти ние не годуваме да праведни ли е Бог. Всичко това, което върши Бог, е праведно и истинно. 19-те псалом, 9 стих. И тук един хор. Това е тържеството на ангелите и с тях се присъединява и всичките тези представители на пророци и свети, 24 старци. Те отдават поклонение на Бога. И ето чуваме още един хор, който излиза от престола на алтаря. Тук са херувими и серафими. Тук е такава звучност, че апостол се чуди как да представи този глас, който се понася в небесата.
и казва глас като гърмежи, като голям водопад, който пада, като нези, които възвестяват Божията слава. Глас на много води казваха алилуя, защото Господ, нашия Бог, всемогъщият царува, да се радваме и да се веселим. И точно ние сме в навечерието на Възкресение Христово и Божията заповед. Да се радваме, да се веселим, защо Господ понесе тази наказание, което ние трябваше да носим. Той го взе върху себе си и на нас даде вечния живот като Божия дар, резултат на тези заслуги, които Господ Христос извърши на Голготският кръст. И тук има нещо, което заповедва ангелът. Пиши! Блажени, които са поканени на сватбата на Агнето. Блажени! И спомнете една от причите на Христос, записана в 22 глава, мисля, че пише на Матей. Небесното царство прилича на сватба, което царът направи за сина си и покани всички. Ние сме покани. И ангелът тук казва на Бог, блажени си, които са поканени на сватбата. Ами ние сме покани. Господ казва, елате, ние сме покани на тази сватба. Обаче трябва да имаме сватбарската дреха. Точно в тази притча Христос говори, че има врата, през която се влиза за сватбата. И там Христос дава тази подробност, че царът влезе да поздрави гостите, че са почели да дойдат на тази сватба и там намери един безсватбарска дреха. Спомнете си тази мисъл, която апостол Павел каза, че ние сме облечени, то не, но като сме облечени, да не мислим, че сме ние са облечени, да не се явим, че сме голи, че не сме облечени. Именно този човек беше там без сватбарска дреха. Знаете ли вие какво е сватбарска дреха? Христос използва много своите причи, практиките, които ги има в Израиля. Когато някой богатаж покани на сватба людите, имат различно облекло. И за да няма различение в облеклото на неговите гости, който влезе през вратата, получава сватбарска дреха и се облича с нея. И всички, които са поканени на сватба, са еднакво облечени с сватбарска. Няма по-богат, няма по-богат. Всички са с сватбарска дреха. И затова царът казва, ти откъде е влезе? Не си минал през вратата. Затова няма сватбарска дреха. Кое вратата, която ние влизаме в небето? Господ Исус Христос. И Той използва именно това. Вратата е Той. Именно този момент има в нашата страна, особено тук в Софийско, е грек. Пастърът в нощта затваря овците, загражда ги с плетеници. Те са подвижни, но именно в такъв случай самите овчари в Израиля остават една врата, един отвор, в който вратарът ляга в този отвор. Никой не може да влезе, освен вратарът.
да му отвори, да остави, да остави дупката, през която отвори, и този, който иска да влезе при усите, да влезе през тази врата. И затова казва, аз съм вратата. Трябва да влезеш през него, за да бъдеш поканен на сватбата. Да получиш сватбарската дреха. Да получиш това оправдание, което Бог даде. Сватбарската дреха е бяла. Именно белата дреха е облеклото на светище. В небето има само бели дрехи, други няма. И ако искате да видите какви цветове, братове да използвате, четете онези цветове, които Бог нарежда на Мойсей да се употребяват при строежа на скинията. Кои са цветовете? Жълто. Символ на нашата вяра. Апостол Петър дава това пояснение, че вярата се изпитва, както златото се топи и се очиства, и това е символ на нашата вяра. Друг какво? Цвят небет, синьо. Ние сме граждани на небето. Другият цвят е червеният, символ на Божията кръв, на Христовата кръв. Третият, другият цвят е моравият. Каква е властта? Всеки е облечен с морава дреха. Именно това е облеклото, което се използва от царете и кралете в цялата вечност. Кой продаваше морави плотове? Спомните ли сте? Лидия. Тя работеше в този град, където се морави плотове. Знаете ли как се получава морави цвят? Рабаните, тези охлюви, които са в морето, те произвеждат този цвят, морав. Бял цвят. И това е облеклото на църквата, на светиите. Вин, висон, бял. Висон, това е плат, който се тъче от коноп. Лен, специален плат. Много фин. И се използва с този такъв плат е бил облечен Йосиф, след като излиза от затвора. Именно това казва словото. Светиите са облечени в бял, чист висон. Именно такъв бял, чист висон с блясъкът на слънцевата белина се вижда облечен на Христос на планината Вор Преображението. И като вижда този блясък, апостол Павел каза, чува заповедта на ангела, че се пиши блажени поканите на събът. Каза, паднах да му се поклони на ангела. И тук получава забраната. Нелей каза, поклони се на Бога. В превода на английски каза, пази се да не правиш това, да не се покланиш на пази си да не направиш това. Английския, все френския превод казва, внимавай, не се поклани на мене, поклони се на Бога. Всички свети и ангели показват човекът, на кого трябва да се поклани. На Бога. Поклони само на Бога.
нашият Бог е Отец на Господ Исус Христос. И Той ни казва да се поклоним на Господ Исус Христос. Поклонение само на Бога. Той е нашият Бог. Господ Исус Христос. Отец, Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос. Не се ли отдава хвала на Божия Син и на нашия Бог? Всичко друго е празно. Затова, ако кажа, ние хвалим Бога, кой Бог хвалиш? Господ Исус Христос. Отец на нашия Господ Исус Христос. Това е нашия Бог. Бог, Отец на нашия Господ Исус. Ако нашата песен не е прослава на Господ Исус Христос, не се приема. Защо? Защото Бог заповядва това нещо. Когато въвежда в Вселената всеи свят своят възлюбен Син, какво казва? Поклонете се на Него, всички ангели, поклонете се на Него. Това се отнася и за нас, да се покланем на нашия Господ Исус Христос. Неговият Отец е Бог. И Той заповядва на кого да се покланем. И сега целият свят, невидимият и видимият свят дава това поклонение. Ние виждаме, че глас на много води, на множество излиза от Божия престол. Там, където са душите на починалите свети, и тогава се казва да почакат. И идва момента, когато Бог вече е изчистил небето от лъжи църквата. Идва да се изчиства вече земята. И Бог влиза, възстановява всичко това, което е понесено. И сега ние ще честваме Възкресение Христо. Радвайте се, Христос възкресе. Това е, което не заповядва Бог в Слово. Какво казва хората? Алилуя! Да се радваме и се веселим. Неговата царба започва. Вересата е приготвена, облечена в слава, в бял и чист висок. Молитвата на светиите. Това е бял и чист висок. Бог да ни благослови. Да участваме в тази слава, да тържествуваме заедно с небето, с десетките или тържествуващи ангели, с духовете на усъвършенствените праведници. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно ти благослови за Твоето Слово, за тези истини, които ти ни разкриваш, за това чудно спасение, което ти си извършил чрез своя възлюбен Син и си ни го дава по благодат, чрез вяра. Ние вярваме, че Той умря на Голгофския кръст за нашите грехове кръст, но вярваме, че Той възкръсна. Не вярваме, а знаем, защото Твоята апостол Йоан казва, знаем, че сме в истиния Бог, знаем това, което ти ни даваш чрез вяра в Господ. И ние ти благодарим и ти се молим, благослови всеки един от нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святието, да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.